Ето, отново сме с колективната снимка. Ще направим обход на цялата група. Млади, прекрасни деца, потомци на ямбус и тракийски жреци. Те, които са вършили чудесата, скоро им пак ще вършат. Хора, които носят себе си феномените невероятните. Ето вижте, знамената. От тук ние благославяме целия Ямбол, жителите нашите близки и познати по целия свят и българите в България. Да бъдат всички благословени, всички усмихнати и щастливи. И сега една снимка ще направим освен видеото. Обаче първо ще благословим. Ние бихме желали едно колективно пожелание, който желае нашия град отново да се възроди, да възкръсне, всички ние да бъдем живи и здрави, нашите деца, близки, роднини, познати, България отново да тържествува в името на Исус на Богородица, да каже амин. Амин. Братя и сестри, това беше. Сега ще направим снимката.